Разкажи ни сега малко за технологията компота на баба. Ами да ви разкажа каква е разликата между Видас и всички останали напитки, които твърдят, че са натурални. Когато правиш една напитка и не искаш да сложиш консервант в нея, ти какво правиш? Пастеризираш я, вариш я като компота на баба, в който процес се убива всичко вредно, което може да предизвика микробиология, но в същото време убиваш и всичко полезно. Ние имаме иновативна технология, която сме патентовали, с която бутилираме по начин, по който щадим напълно съставките и билките, така че тези билки да не им се убие функционалността, да си останат полезни. Така че жълтия кантарион си е жълт кантарион, бял бъс си е бял бъс и той си функционира като имуностимулант. Така че това е нещо, което наистина ни прави много уникални и много различни. Как определяте новите вкусове? Как ви хрумна идеята, например, за Зен и за Буст? Мисията на Видас е да предоставя полезна и здравословна алтернатива на конвенционалните марки на пазара. Всички са поудяли по енергийните напитки. Ние си казахме, добре, ако децата ни ще пият енергийни напитки, нека поне тя да е напълно натурална. Съответно, така се създаде идеята за енергийната напитка Буст, от която кофеина идва като източник от семена на гуарана, напълно естествен източник на кофеин. И докато го мислехме това, си казахме, добре, хората в наше време са много стресирани, освен че имат нужда да се събудят сутрин, трябва да могат и да се поуспокоят с този стрес, в който живеем. И така се замислихме дали пък да не си създадем една напитка за релакс. Така се роди Зен като идея. Оттам започнахме да мислим тук с колегите в офиса. Добре, ако този Зен, знаем, функционалната съставка ще бъде L-теанин, която се извлича от листата на зелен чай. Тя е много вкусна и дава хубав, приятен чаен вкус, но реално трябваше да има и изразен, дефиниран вкус какво да бъде това. Мислихме си тук какъв да бъде този вкус на Зен и в крайна сметка, така, от нищото, решихме, че може би жасмина би бил много подходящ. Проверихме при нашите производители на билки и екстракти дали има такъв натурален аромат на жасмин. То не само, че имаше, ами имаше на жасмин и лотос, което перфектно мачва на концепцията за релаксираща напитка. И така на шега ги пуснахме с идеята да видим лятото по концертите дали ще върват. В рамките на 4 месеца този продукт ни стана топселър и сега е най-продаваемия не само в България, но в UK това е най-продавания ни продукт.